Разкажете ми хронологически кога и как е изчезнал сина ви. Той е толкова отговорно дете. Колко да положи на две цигари? Какво? Какво? Не какво. Кога? Какви са тия? Майка ми е баща ми. Но нещо със сигурност му се случи. Какво правят тук? Бира? Аз съм треньор на отбора и Има и водка. не съм чувал нищо за злоупотреба и допинг. Тъп, че ли си ви без да знаете? Имате ли отговорност като родители? Аре, като спредеш да тръгвам. Като спредеш да тръгнем с тях. Тянкс, чакай ме! Окей. Окей, кажи го на майка си. Не разбирам. Идват крадци у вас, а вие им слагате да хапнат пиле с ориз. Тук въобще ли са?